Здравейте всички от YouTube, аз съм XTRBG и днес продължавам да играя на The Forest. Ние стигнахме до тук, направихме с малка барака, огънче, спряхме тази хавлия, дето нещо стана чай, какво става тук, нещо става толкова стъмла. Добре, след малко ще идвам на спа. Сега обаче трябва първо да ям. Така и една кола. Бах цялата кола, много обичам кола. Има са лайна. Да разбери. Става си по-голямо лайното. Да, това е лайно, доста. Сигурен съм, че това е лайно. Добре, както и да е. Can be used to upgrade weapons. Странно. Добре, той го махам. И продължавам да играм. Ще спа. Добре, сутрин така. Колата майло не умре от сминалите епизоди. Само да не му напади от някъде лигата на супер голите, защото... много малки камъчки са. Малки камъчки, вижте. Колко много такива. Добре, сега ще направя едно капанче. О, лигата на супер голите. Не, вие се върнахте за мен. Бажа съм подготвен, нямам си врата. Сега ще въгледам тук. Шпионаж. Ето ги, ето е лигата на супер голите. О, слушно се препаска. Дори че го написах. Знаех се, че аз съм добър. Знаех се, че мога да го направя. Аз съм велик. Добре. Да продължаваме да ги гледаме. Но там връща ли се или така ми се струва? Не, така ми се струва. Продължава се направя. Добре, сега. Какво да направим? Да направим малко капане. Или лодка да направим. Ще да видя лодките. За лодките нямам такива дървета обаче. Нямам, как да кажеш, възли нямам. Значи ще направим трапс. Добре, Happy Birthday трап. Изглежда ми хубав трап. Айде да ползваме него. И без това утре на рожден ден. Хи-хи-хи. Добре. Deadfall. Кой от двата? Онче, бонче, щупено лайнонче, риба, щука, майка си чука. Добре, айде, ето я. Опа! Хубаво, аз ще го поставя тук. Оп, сега видяха ника. Добре. Майче не мога да влезат тук, така че съм спокоен. Ей, ако дойдат, имам щит. О, най-добрия съм. Так е. Знае се, че той има гащи. Знае се. Луда. Добре, това беше странно. Ще мога да изляза през прозореца. Луда. Но яко излизам. Стига бе, трябваше ли да се бъде? Не, дали ме видяха? Май няма. Защо? Така. Ще ги правя. Да отчита, да. Добре, не е добра идея. Връщам се. И да връщам. Брата!
Сега, зятна ще правя този епизод само в къщата, не знам, няма го качвам. Найде какво? Ще направя това, дето ви искате да направя. Отвори се. Фатака! Здравейте. Да, в най-късно ще стане така. Къмет ми, бро, къмет ми. Ще нападате ли, бе? Аз съм по-добър от вас, вижте ма. Хая, знам караче. Моя там бяга като от мотор изпринтива. Така. Ела ли? Факю! Добре, един долу. Ела ми, бе, супер гол! Хая! Добре, ще направя моето любимо. Ти няма го спасяваш, защото той е гаден. What the heck? Просто се живее. Добре, бе. Дай. Фак. Ти къде избяга, бе? Сега ще събера крака и зъби и ще направя един тотем. Глава. Те спак да ми дуят, те ще ги пробият, че няма да се усетят. А вие сигурно искате да направят точно това. И не да е било така. Къде изчезна червения куфер. Мама не избяга и ме е страх, защото мисля, че вика другите да дойдат да ма таковат. Те да ме бият. Да, че те и тях ще ги оправят. Ще ме е страх вече от тя танче. Мисля, че имаме доста лут. Парцали, 10 парцала. Льод. И лол. Молотов. Молотов. Един аспирин протект майче ми трябва. И това съм нищо такова нямаме. Моби! Бяготка! Бягай! Си заживни са! Ти не е сам да ме нападаш в гръб, бе! Тук ми потреbaха още зъби и крака. Ай пак вземете ми елаш и ще види, че това е подкосна. Майче е по-да продължава в къщата. Ще го напада този тъпак. Лигата на супер голите вече няма. Бюст, крафтинг. Какво правиш тук, бе? Идваш да ме гледаш, нали? Аз съм известен. Бя пръчка с зъб. Не става. Аз знаех, че няма става. Добре, ще направим сега един тем. Само едно това. Сложа няколко пръчки и сега ще направя тотема. Тотеми. Ецко, ето ги тотемите. Не, там видяхте ли го, е? Ще направя една ягя.
Трябват ми още няколко неща. Не знам с кой колко се маха. Опа, да има голтаци. Елеко. Продължавам. Ами ако иска да се отбия цяла да дадат, ще ги пребия като нищо. Тъс чайка, но нищо бавно лети, бе. Мак се бъде чайка. О, един голтак и един горе. Еми. Базикаш ли се ли за... Така съм си чи дърво, да. Не че ми казахте как си чи дърво. Но ми интересно, къде ли са гамасти стручки? О, нямам място. Проверих си инвентара. Като после трябва да взема неща, затова ми трябва 4 лоба. Ще сепя едно дърво, най-близкото. Е това. Виждам се по-голямо. Аз не знаех, че он ще учи за подкрепление. Как ги извикат дома? Нека дълга, че видят как ще ги пребиват от нищо. Както мечка виси на... Айде, падай. Падай! Много ме радва, като падне какъв звук издава. Като някой лайк. Ще умра от глада и трябва да намира нещо за ядене. То бързо. Кости. Какво е това? Ооо! Това е много яко, бе! Бах якото! Ой, гати мощното. Новото ми оръжие. Но, това ми брадата. Това ми брадата, защото тя в момента не извършва по-голяма работа и трябва да се скът дървета. О, лигата на супер голите номер 8. По коста там, бе. Бах ти спринта. Мисля, че ще ма фана. Never... заяц, трябваш ми. Моля вас, стойте, зайце. Не се чуят къде съм, ще отстъпя. Ама аз съм гладен, той не ми решава никакви проблеми. Така от Майнкрафт, трябва да ми поставям нещо да ям. Оп. Лигата на супер голите не знам къде съм. Лигата на супер тъгите. О, какво е там? Това е май мъж. Май ще успя да го взема. Костенурка. Стой. Сакъл. Не са ли ти? Бах ти твоята работа. Защо костенурката не са яде? О, той ще ми трябва. И това. И също.
Хитро. Гладен, премръзнал и с гадни краченца. Не мога да го паля. Уда! Да, ръката ми се бъгна нормално. Мале, дано да има фиш. Ще намаля малко звука. Options. Добре, защо? Options. Тук трябва ми е он. Аз мълча. Color, resolution, terrain, full screen, sync, event mouse, low memory mode. Вот тъпа работа. Честно казвам, това е адската тъпа нещо. И ще му надразни. Коли? Не са набавя от камък, няма коли по делните. Риби ли са? Нямаме... Фак, трябва ми пръчка! Бързо! Глава. Ще си я сложа на тук една. Yes. Вот так. Още не. Да викаш ли са? Прямо го забързах. И си сам бравата. Лигата на супер голите се връща, пък нямам ядене. Тя бяга като иде. Молотов. Койс. Тялите. Не. Как може да стане пръчката на острова? Накрая ще умра от глад и...
Там ми се носи тъпата пръчка. Как мога да се носи пръчката? О, не ставам видяха трубович. Не бях аз. Еми хора, това беше от мен, аз бях NextTourBG. Не забравяйте да сабскрайбните, може да ви е харесал клипчето, сега малко ще покупая. Да. Следващия път ще почне да снимам, когато успя да се нахраня. И така. Добре, както казах, аз бях NextTour. Сабскрайбнете ме, лайкнете, аз ще се радвам. И чао!